На този часовник основата е от орех, обаче лицето е дъбова. Ако искате да ви покажа една техника за лепене на фурнир, която знам още от времето на дядо ми, и ако нямате вакуум помпа или преса за фурнир, не е края на света, ще ви покажа много лесен начин за лепенето на фурнир, само с помощта на дърводелско лепило и ютия. Това е стар часовник, с който на няколко пъти имах проблеми, най-вече с CNC машината, та нека го оправим. Започвам с абрихта, който ще използвам, за да махна стария фурнир. Едно минаване е достатъчно за перфектни резултати, както виждате, повърхността става идеално. След като имам готова основа за работа, пристъпвам към следващата стъпка, именно фурнир и лепило за дърво, като нанасям обилно, много плътен слой, равномерно навсякъде. Това е много важна стъпка, наистина равномерно навсякъде да е нанесено всичко. За да си улесня работата, очертавам на фурнира и геометрията на самата основа, като нанасям в самия контур, който съм очертал отново. Лепилото трябва да изсъхне перфектно, за да пристъпя към следващата стъпка. Виждате, това е напълно изсъхнало лепило и съвсем обикновена домашна ютия. Така, за разлика от контактното лепило, тук имам свободата да се позиционирам съвсем спокойно фурнира на основата, без да се притеснявам, че нещо ще залепне. Правя го това нещо, позиционирам го на място, където трябва да бъде и притискам с ютията. Нагрявам всъщност, за да разтопя самото лепило, след което връзката, която се получава между двата детайла, между основата и фурнира, е страхотна. След като съм нагрял добре, двете повърхности трябва да се притиснат една към друга и за целта използвам валяк. Това са двата основни компонента задължителни: нагряване и притискане. Другото нещо, което е изключително важно, е посоката на фладера да бъде една, тъй като особено когато се използва масивна дървесина, която се фурнирова, в нея има някакво движение поради различни температури и влажност на въздуха, затова е изключително важно посоката на фладера, на фурнира и на основата да бъдат в една посока. За да изстудя лепилото набързо, използвам плота на машината, който е чугунен. И следващия тънък момент е използването на макетен нож за изрязване на фурнира.